първи път в Бургас организираме и въобще в България Лятна академия за композитори, които са професионалисти. И интересното тук е, че те имат практика с оркестър и възможност да видят това, което са композирали и което са ни изпратили, да го чуят реално как стои в средата на музикантите. В продължение на една седмица те имаха възможност да се изучават с различни лектори чрез интернет връзка, да говорят за музикалния бизнес. С доктор Александра Фол имаха лекции. А последните три дни от курса са практически с оркестъра и с мен. За всеки композитор е изключително ценно да види това, което е написал, как звучи от жив оркестър, а не от компютърен запис. Да се сблъска с реалните проблеми, с нещата, които може да подобри в следващите си произведения или да затвърди убеждението си, че това, което е написал, е правилно. В продължение на 3 дни, по 6-7 часа, оркестъра репетира техните произведения. Това е прекрасна възможност за млади композитори, които все още са в началото на своя творчески старт, да присъстват на такива репетиции. Надявам се, че са им били изключително полезни. Не и да не един от тези четирима, които бяха избрани. Много добро впечатление направи произведението, което изпрати, но ние само от едно произведение не можем да преценим какъв е човекът, какъв е музиканта. Работейки неговото произведение, съм така приятно изненадан от доста филмовото му звучение. Цялото произведение си има и драматургия, която той предварително ми разказа. И определено ми става удоволствие да работя неговото произведение. Exciting that we're getting one day closer to the final performance, and I asked the other composers if they think that the players will learn it correctly, and they said not to worry, and that they'll go home and practice, and that it'll be good. So nothing I can do but just cross my fingers and relax.